И задра хора, днес съм с Пешо и ще играме малко в PvP България. Ще скочим 5-10 хиляди пъти. Малко повече. Аз ти моля да го убия, да се Аз нямам толкова с армори, бе. Айде, тук идвай. Тук надолу. Правим Аллах Акбар. Като ни видя. Хай, май нига! Бягай! Бягай, аз ще се паза! Взимай дъмасетовете и бягай. Бързо, пиши хом! Ще паза. Идват ли? Не, бързо, пиши хом. Ай, пиши хом, идвам. Отивам, брат. Holy shit! Как го килнах, брат? Аз качам на един удар, те беше без нищо. Чакай ма там. Убих още един. Чакай ма там, бе, брат. Сега идвам. Само да остава тук глупостите. Чай взема една спин. Аз на това му събирам стрелите, тема цели аз му събирам стрелите. 16 стрели, много е. Ти ще станеш богат, значи. Да, взех още една еренка. Аре, идвам. То ска така. Ами скочи без нищо, защото си мисля, че... Ма как му взехме дъмасетовете, той си кое? Като нищо, като пича. В гръб, то се хозунка. Кой не уби? Чакай. Ето, дек му написах никъде. То се бахти хозунито, е. Неха. Къде си? В холма. Чем да взимам айранките, защото това не ги е взел. Ей, то деца разходеше и за мазета ги е взел. И аз сега го убия. Ето! Уйчето е на 6. Ай, чек, снимам, бе, стига с тея глупости само. Често хакера. Аз тук си намерих диамантен меч. Ей така. Ама ти диамантка ли ти си търсиш? Не. Няма да се закачиш тук. Само аз ще ви дърпам дупито. Ми дай меч. Имаш така. На ти айранг, защото аз си много. Знаеш, ще я запазя тая. Ти спра го твичай, сега някой мога да дойде. А горе... те сега сигурно ще скачат. Аз написах хом. Стой тука, бе! Трябва да пребера айранките да имам за слима. Аз тук ще седа. Няма какво бегам от тези минутчета. Да, ма дъмото веднага лепна като да споделя. Аз тук се бия с дъмът и там говори си. Аз съм преди теб. И го килнах! Браво е! Как го уби? What the fuck? Когато си про. Пази ма. Азът. Съм батка. На ти малко айранки тук. Да има с кого се пребереш. Ей! Да не дай да тук с фулките да пречукам. Аз имам цели 2. Аз имам 3 честа. Фулки? Да. Не, давай. Те 3 честа един път да скочиш ще си отидат. И аз че няма Рани Гърл. Че нещо ми се видя като хак. Кое, бе?
Някаква ни гърл е, без стрелка на два хита моби. Гъма ли? Не. Айранка? Да. Е, сега идвам. Той, че съм с шарп двойка. Абе, ще аз пукам. И с шарп десетица, ако съм паш скоча. О, дървото ми е пораснало, след малко ще го изкърта. О, тук някой има. Видях. Евент отстрелимо на спал. Тук има някакъв дъмо. А това Това си. съм аз, бе. Нали казах, че ще скоча и сега. Я да претърсим малко. Мога да има нещо. Всички Да. са горе, няма нищо. Вече ти скачам. Къде знаеш, че се скача? Еми гледам Да, това. Ани гъръл. Айде. Разбирам. Така. Идват още само долу в дупката. Не един. Дай един яде ябълка и скача. Откъде знаеш, бе? Еми нали бях горе? Нали он няма уби? Оф, чай, че мисля, че за мен говориш. Значи тук... Нати един лук, нати малко стрели. А така. Нати тук малко голденки, ако случайно стане нещо. Аз ще ида на спаун да остава малко голденки. Така. Так му това мрале. Те ми ларк паркур. А, някакъв дъмо скочи. Идвам. Хоро БГ. Не, Умираш той има ли? много силен меч. О, аз ще го хъба. Аз ще го изхъба, човек. Не. Не. И остана на 16. Ей, Опа. там, това съм аз. По колко му правим. Бързо го шипа. Шапна се едно меч. Вау, идвай тук да се спасяваш. Идвай, влизай. Влизай. Спокойно, мен някой да ме убие. Ето тук да ти дам малко айрон, ке се пребереш все пак с нещо. Някой с ръка. Умри, бе. Не мога да докосваш. Ай, пиши там хоум да се спасяваш. После да си направя още честове. Ще ги напълнил и 10-те. Аз отивам в холма. Еми аз съм там. Аз вече съм там също. Ох. Някой да махам та дъмна бълня. Аз викам да завършваме клипа. Ара още една полка само да отрепа ми. Ще стане прекалено дълъг, брат. Карай, ти на ден един път ли снимаш? М? На ден един път ли снимаш? Горе-долу. Ай, че клипът е станал 5 гигабайта, бе, брат. Аре, скачаме последно и. Да, съм долу. Често май идва. Идва. Идвай тук. Това не си ти. Чай, че те помислих, защото е с твоя скин. Някакъв за теб фулка. За теб фулка, ето го. Бал съм го нека да фулка. Той на два удара с лук ме отрепа. На малко е, убий го. Аз умрях. What the fuck? Той е кафе, бе. Пак че... Ой, кафето меч. Ой. Право. What the fuck? Моля, как се казваше, бе? Не го знам, брат. Аре да приключваме клипа. Искам она да го килна. Това няма да е скоро и оня вече не е в дупката. Ау. И често пак ме уби на един удар. С меч. Ули! Чай, че тя да дропна. Долу.
Надолу няма никой. Аз съм долу. Не знам, ти си вътре в това. Ето. Аре тук да свършим клипа, че... И да, хора, това беше от мен и чао, чао.